След като се запознахме с членството, във втората ни тема ще разберете какво представлява европейското гражданство, какви права дава то на гражданите на Съюза, както и ще научите повече за хартата на основните права на Европейския съюз. Ще започнем с това как се придобива европейско гражданство. Това става автоматично. Всички граждани на държавите членки са и европейски граждани. Те се ползват от специфични права, проистичащи пряко от европейското гражданство. Наред с тях, всеки гражданин на държава членка се ползва и от много други права и свободи, закрепени както в националните конституции, така и в Европейската конвенция за правата на човека и в хартата на основните права на Европейския съюз. Първото такова право е правото на свободно движение и на свободно пребиваване на територията на Съюза. В исторически план това право се е разраснало от право единствено за полагащите трудова дейност, т.е. работниците, до право за абсолютно всички граждани на Европейския съюз, както икономически активни, така и икономически неактивни, като ученици, студенти, пенсионери и други, да се движат и пребивават свободно. В срок от 3 месеца това се случва безусловно. След изтичането на този период, условията за пребиваване са следните. Лицето трябва да извършва трудова дейност или пък ако не работи, да разполага със средства за издръжка, за да не бъде в тежест на социалната система на държавата, в която пребивава. Отделните държави могат да предвидят някои специални условия и ограничения за извършването на определен вид дейности, свързани с сигурността и обществения ред. Други права на европейските граждани са право на участие в местни избори в държавата по пребиваване, право на участие в избори за Европейски парламент, право на дипломатическа и консулска закрила. Също така, гражданите имат право на петиции пред Европейския парламент, право да се обръщат към Европейския омбудсман, право на гражданска инициатива, което е една възможност да участват в законодателния процес на Европейския съюз, право да изразяват мнение и да бъдат информирани по въпросите на Европейския съюз и право да ползват родния си език във всякакви взаимоотношения с институциите на Съюза. Петициите дават възможност на Европейският парламент да насочи вниманието си към всяко нарушение на правата на европейските граждани от страна на държава членка, местни власти или друга институция. Защо те са ценна възможност за гражданите на Съюза, научете в следващото видео. Hi. The European Parliament represents European citizens, and it listens to them as well. Next to me here we have some petitioners. It's okay, they've just sent a petition to Parliament about a subject that's close to their hearts. Here, they're invited to present it to Euro MPs. It's true, any citizen or resident of the EU can appeal directly to Euro MPs. They only need to send a petition. This is a request or a complaint that's written and signed by one or more people. There's a condition: the subject must affect them personally and must involve the European Union. It can be sent by post or via the internet. Here's where all these petitions end up, in the Secretary's office at the Petitions Committee of the European Parliament. A little light reading. Let's look at one, at random. This one. Sent by children from a class of 13-year-olds in Germany. Look, there's even an article about them. How cattle suffer before they become burgers. Yeah, that's it. These young people are shocked by poor treatment of animals. They've sent a petition to Parliament asking for action. Tell me, sir, he's the Secretary. Do you receive a lot of petitions? Yes, Blink. In 2011, for example, we received 1,500 petitions, and of those, we decided that about 900 were admissible. In other words, the subject of the petition was within the scope of the EU's work. How far does this scope extend? The environment is one of the most important areas. Then there are human rights, freedom of movement, in other words, letting people travel freely across borders. There are also issues of people's rights, for example, their property, their houses. Those are also what we call fundamental rights. There are other issues we discuss, transport issues,
Building motorways, should we go through the forest? Is the forest protected by the EU? There's a group of Euro MPs who deal with petitions. They decide whether or not a petition is admissible, and therefore whether the EU is involved with this area or not. They're then sent for further examination, either within the Parliament, to other Euro MPs who specialise in the subject of the petition being looked at, or, less often, the Petitions Committee makes its own inquiries and puts its conclusions forward to a vote of all Euro MPs in a plenary session, or the European Commission. So, what about our young Germans? The response to their petition is simple. Parliament is also concerned by the mistreatment of animals. A Euro MP has just presented a report about this. But sometimes, Euro MPs have to visit the area concerned, so they can understand the situation. And sometimes, a petition causes a stir in Parliament, like the petition against ACTA, the Anti-Counterfeiting Trade Agreement. But counterfeiting involves lots of things, like illegal copies of objects, clothes, or even films. In this case, the petitioners were afraid of losing their freedom on the internet. The petition was examined for months, and it got lots of attention in the media. In the end, Parliament went with the petitioners. They rejected this agreement. So, if you want to get Euro MPs' attention, but not on any old subject, petitions are a good way to open a debate. Bye! За да се възползват пълноценно гражданите на Европейския съюз от правата, предоставени в гражданството, следва да се спазва един от основополагащите принципи на Съюза – този за равното третиране на гражданите на Европейския съюз без оглед на тяхната националност. Това означава, че е забранена всякаква дискриминация, основаваща се на база националността на гражданина. Такъв пример са таксите за образование, които плащат българските студенти, които учат в други държави на Европейския съюз. Те трябва да бъдат еднакви с тези, които заплащат собствените им граждани. Същото се отнася за всякакъв вид други услуги. Преди България да се присъедини към Европейския съюз, цените в нашите хотели за чужденци бяха различни, принципно по-високи от тези за българските граждани. Такава дискриминация вече е недопустима. Европейската комисия следи за спазването на този принцип и в случай на законодателни актове или други национални действия, които го нарушават, завежда наказателни процедури, включително искове пред съда на Европейския съюз за санкционирането на съответната държава, нарушила принципа. Друг източник на права за европейските граждани е Хартата на основните права на Европейския съюз. Вижте малко повече за нея в следващото видео. The European Union is constantly evolving. In 2000, Europeans took a great step forward. Their main fundamental rights were strengthened and brought together. 1. Dignity. Europeans have the right to life, but torture, slavery and other inhuman treatments are prohibited. 2. Freedom. A European has the right to marry and to found a family. He also has the right to education and to work. He can also choose his religion and express himself freely. 3. Equality. All Europeans are equal, whatever their culture, sex, age, or even their difference. 4. Solidarity. Workers have the right to fair and just working conditions. They may also express themselves, either through negotiation or collective action. 5. Citizens' rights. Europeans have the right to vote. They have the right to stand in European Parliament elections and in municipal elections. They may also, for example, move freely within the Union. And finally, justice. Europeans have access to justice. They have the right to express themselves and to defend themselves before an impartial tribunal. These 6 essential rights were set in stone, thanks to the Charter of Fundamental Rights of the European Union. And in 2009, this charter gained the same binding force as the treaties. Within the framework of European legislation, the member states of the Union must respect it. В рамките на Европейския съюз, до приемането на Хартата на основните права на Европейския съюз през 2000 година,
Не съществува специален акт, посветен изцяло на основните права и свободи, тъй като тези въпроси са уредени в Европа още от 1950 година в Европейската конвенция за правата на човека и основните свободи. Страни по нея са 47 европейски държави, включително всички държави от Съюза. Хартата, като по-съвременен акт, съдържа и някои по-модерни права, които не са съществували през 50-те години на миналия век, като например социалните права, правата свързани с опазването на околната среда, защитата на личните данни, правото на добро управление, правото на достъп до документация и други. Като цяло, хартата включва всички граждански, лични, икономически, социални и политически права, обхванати в 6 големи групи. Първата е наречена достоинство и включва право на живот, право на интегритет на личността, забрана за мъчения и нечовешко или унищожаващо третиране или наказание, забрана на робството и на принудителния труд. Втората група е свободи и обхваща уважението на личния и семейния живот, защита на личните данни, право на брак и на създаване на семейство, право на мнение, съзнание и религия, свобода на изразяване на информация, на събиране и сдружаване, на изкуствата и науката, право на образование, на избор на професия, право на работа, на упражняване на бизнес, право на собственост, право на убежище и защита в случай на експулсиране или екстрадиране. В групата наречена равенство са поместени липсата на дискриминация, културното, религиозно и езиково многообразие, равенството между мъжа и жената, правата на децата и на възрастните, интегрирането на лицата с недъзи. Към четвъртата група, тази на солидарността, се отнасят условията за труд, колективните социални права, социалното благополучие, забраната за детския труд, общественото осигуряване и социалната помощ, грижите за здравето, закрилата на потребителя, на околната среда и други. Правата на гражданина включват активно и пасивно избирателно право, достъп до документите на Съюза, право на добро управление, право да се сезира омбудсмана и право на свободно движение. Шестата и последна група е наречена правосъдие. Тя обхваща правото на ефективна защита и справедлив съдебен процес, презумпция за невинност, принципи на законност и пропорционалност на престъплението и наказанието. Въпреки големите успехи на Европейския съюз в редица области, включително правата на гражданите, на него често му се налага да се справя с големи предизвикателства и проблеми. В края на 2015 и началото на 2016 година Европейският съюз бе изправен пред миграционна криза, започнала като бежански поток в резултат от войната в Сирия, но скоро превърнала се в масиран поток на нелегални мигранти от множество трети страни. Кризата с основание се определя като най-голямото предизвикателство пред Европейското обединение от 1951 година, довело до различни по характер национални реакции и движения, които поставиха на изпитание основната му сила – единство и солидарност на държавите членки. Стигна се до ситуация, в която последните престанаха да се съобразяват с законодателството на Европейския съюз относно правото на убежище и миграционната политика и започнаха да действат всяка по свой начин. Нарушено бе нормалното функциониране на едно от най-ценните достижения на Европейския съюз – Шенгенското пространство, и някои държави това пространство престанаха да прилагат кодекса на шенгенските граници и въведоха граничен контрол по вътрешните си граници. Други пък, в нарушение на правилата за защита на външните граници, пропускаха без никаква регистрация влизането на територията на Съюза на граждани от трети страни, които или изобщо не отговарят на условията за влизане, или които не са подали молба за убежище. Възникнаха нерегламентирани маршрути за контрабанда на хора и неконтролируеми потоци на незаконни мигранти. В този контекст стана очевидна необходимостта от промяна в дългосрочен план на политиката на Европейския съюз относно миграцията, но в краткосрочна перспектива се налагаха спешни и решителни мерки. Повече за процеса на подаване на молба за убежище ще разберете сега. Home
is an asylum seeker defined in the EU? Asylum seekers are people who leave their own country for reasons such as persecution or torture on account of their race, religion or nationality. The EU Charter of Fundamental Rights obliges member states to protect people in need. It is also an international obligation first recognized in the 1951 Geneva Convention. What is the process for seeking asylum? There is a uniform EU system of minimal standards ensuring freedom, security and justice. For example, the initial procedure should not exceed 6 months. Which country has decision-making authority? To avoid sending asylum seekers from country to country, just one member state is responsible for examining an asylum application. The country is designated according to the presence of relatives, the point of entry to the EU, the place an asylum application is first made, or where a visa was granted. Who verifies the asylum seeker's identity? This is the responsibility of national authorities in charge of security and the asylum process, with the support of European agencies where necessary. What are their rights? In Europe, asylum seekers benefit from basic living conditions such as clothing, housing and food, medical and psychological care, education for children, full respect of fundamental rights. They are obliged to have their fingerprints taken, which are stored on a database called Eurodac. How is the application processed? The key part is a one-to-one interview between the asylum seeker and his or her case manager. The presence of an interpreter and legal assistance can be requested without charge. If the request is rejected, there is the possibility of an appeal. But if the decision is upheld, the applicant may be required to return to their country of origin or transit. If their request is accepted, refugee status is granted. They receive a residence permit, plus access to the labour market and healthcare services. В началото на месец март 2016 година Европейската комисия предложи подробна пътна карта за възстановяване на пълноценното функциониране на шенгенското пространство, в която са описани конкретните стъпки, разписани във времето до края на годината. Целта на картата е да се възстанови реда в управлението на външните и вътрешните граници, да се прекъснат маршрутите за контрабанда на хора, да се спре незаконната миграционна вълна, влизаща през Турция, да се укрепят външните граници, да се върнат обратно всички незаконни мигранти, да се прекрати практиката на масово пропускане, за да се установи съгласуван подход за временния контрол на вътрешните граници. До месец декември 2016 година следва да приключи прилагането на извънредните защитни мерки и да се възвърне нормалното функциониране на Шенген. За постигането на тази цел и прекратяването на мигрантската криза бе изключено споразумение между Европейския съюз и Турция и бе взето решение за провеждане на оперативни действия на НАТО в Егейско море. Възникналата миграционна криза в Европа няма нищо общо с упражняването на основното право на гражданите на Европейския съюз да се движат свободно и да пребивават на територията на Съюза. Поначало така наречената вътрешна миграция на гражданите на Европейския съюз не създава проблеми за множеството от държавите членки. Свободното движение на работна сила в рамките на Съюза е неразделна част от единния вътрешен пазар. В съответствие с член 45 от договора от Лисабон, свободата на движение на работниците изисква премахването на всякаква дискриминация, основана на национално гражданство, що се отнася до заетост, възнаграждение и други условия на труд. Независимо от това обаче, правото на Съюза предвижда, че свободното движение може да бъде ограничавано на основания, свързани с обществения ред, общественото здраве или обществената сигурност. Практиката на Съда на Европейския съюз признава за подобни основания мерките, целящи намаляването на безработицата, защитата на уязвими работници, предотвратяването на риска от сериозно нарушаване на устойчивостта на националните системи за социална сигурност. Вижте в следващите 2 видеа, кои държави възвърнаха контрола по границите си през последните месеци, както и малко повече за историята на шенгенското пространство.
arriving in Belgium from outside the Schengen area, I need one of these to get me through. And this is how it used to be across the whole of Europe. Before the creation of the Schengen area, borders between European countries were closed and often a chore to get through. But now, crossing the border between Luxembourg and France seems perfectly natural to us. With all the checks on documents, car searches and administrative procedures making things slow for citizens, it was sometimes difficult to feel truly European with so many obstacles to free movement. Schengen is now a landmark name. And it was this tiny village in Luxembourg that gave its name to the Schengen Agreement, when in 1985, France, Germany and the Benelux countries met together to bring about the end of their internal borders. But it wasn't until the 26th of March 1995, just 20 years ago, that the agreement came fully into force. The agreement was one of the first steps in formalising enhanced cooperation between member states and the European community outside of EU treaties. First, they had to overcome the opposition of several member states before they could bring about their ambitious plans for the free movement of peoples. It was with the signing of the Amsterdam Treaty in 1999 that the legal framework known as the Schengen Acquis became fully integrated into the EU. But what is the Schengen Agreement? Well, its purpose is to do away with border controls and these rather lovely hats here. And it reinforces cooperation between the police, the judicial and customs authorities in the countries who've signed the agreement. It also paves the way for the countries to work jointly on strengthening their external borders. Today, 22 out of the 28 EU member states are part of the Schengen area, together with some non-EU countries such as Norway, Iceland and Switzerland. Some countries have special advantages. This is true for Denmark. The Danish can choose to apply or not for any new measures. And the United Kingdom and Ireland, not formally part of the Schengen area, can still participate in certain provisions of the Schengen Acquis, as can Bulgaria, the Cyprus Republic, Croatia and Romania. One of the tools for strengthening police cooperation is the Schengen Information System, or SIS2. For example, police in one country can help arrest wanted criminals from another country or track down stolen objects, all essential for the Schengen area to function properly. So do member countries have to have their borders open all of the time? Well, no, some exceptions apply. For example, a country can decide to re-establish its border controls for reasons of national security or public order. As France did in the summer of 1995, when it was faced with a series of terrorist attacks. And since October 2013, it's been possible to reinstate border controls for a maximum duration of 24 months in exceptional circumstances. That is, when controls at the external border of the Schengen area can no longer be guaranteed. For the great majority of MEPs here in the European Parliament, the Schengen Agreement and Acquis are the backbone of the EU. Freedom of movement is seen as one of the fundamental freedoms. Следва да се отбележи, че основните принципи на системите за социална сигурност на държавите членки, макар и координирани, не са уеднаквени и се различават в значителна степен. Това само по себе си е годно да стимулира работниците да търсят социални предимства в държавите с най-благоприятен режим. В изключителни случаи потоците от работници към подобни държави могат да бъдат в такива мащаби, че да породят отрицателни последици както за държавите членки по местоназначение, така и за държавите членки по происход. Така, например,
Щедрите социални обезщетения за нископлатени и нискоквалифицирани работници, съществуващи в Обединеното кралство, които привличат лица с по-висока квалификация в държавите членки от Източна Европа, предимно от България, Румъния и Полша, закономерно предпочитани от работодателите, водят до неблагоприятни последици както за Обединеното кралство, като ръст на местната безработица, така и за държавите по произход, като например България, които губят квалифицирани работници. Така нареченото изтичане на мозъци, за чието образование са вложени значителни средства и които биха могли да съдействат за икономическото развитие на собствените си държави. За да не се допусне свободата на движение за полагане на труд да се превърне в свобода на движение за търсене на най-благоприятния режим на социални привилегии, се налага да се предприемат съответни предпазни механизми чрез адекватни законодателни мерки. Що се отнася до правото на свободно пребиваване на икономически неактивни лица в приемащата държава членка, то зависи от това дали тези лица са напълно здравно осигурени и дали разполагат с достатъчно средства за себе си и за членовете на семействата си, така че да не се превърнат в тежест за системата за социално подпомагане на приемащата държава. Всяка страна има право да откаже социални помощи на граждани, които упражняват свободата си на движение само единствено, за да получават социално подпомагане, както и на такива граждани, които нямат право на пребиваване или имат право да пребивават на тяхна територия единствено поради това, че търсят работа. Всички лица, които се ползват от правото на свободно движение, са длъжни да спазват законите на приемащата държава членка, която може да предприеме всички необходими действия, за да предотврати измами или злоупотреба с права, както и да вземе необходимите ограничителни мерки, за да се защити от лица, чието поведение може да представлява реална и сериозна заплаха за обществения ред и сигурността й. Подобни притеснения в някои държави членки с по-благоприятни социални системи имаше и относно отпадането на ограниченията за работници от България и Румъния, което се случи на 1 януари 2014 година. Вижте в следващото видео две гледни точки на румънски и на британски евродепутат. Depuis le 1er janvier 2014, tous les Roumains et Bulgares peuvent travailler librement dans toute l'Union européenne. Certains pays s'étaient pourtant montrés réticents et prévoyaient une réelle invasion. L'ouverture de tous les pays a-t-elle changé quelque chose? Nous avons demandé à l'eurodéputé britannique Timothy Kirkhope et à son collègue roumain Christian Dan Preda comment ils analysaient la situation. There are concerns in the minds of the British people, but I think also in the minds of an awful lot of people around Europe at this time. We've moved from economic austerity, hopefully now into growth again, and our economies are improving. But I think it's inevitable that there has been this, if you like, this concern, particularly with the opening of our borders and the new arrivals from other countries. I would want to make it quite clear, though, that I think that one of the basic principles and importances of the European Union is in free movement. Ce n'est pas une date clé pour les Roumains. Pour nous, ça ne fait pas un grand changement parce que le nombre des métiers restrictionnés n'était pas tellement grand. Les gens qui ont voulu s'insérer sur le marché du travail, dans la plupart des cas, ont trouvé leur place parce que, par exemple, si un avocat ne pouvait pas travailler en Allemagne, il pouvait travailler alors, et donc ailleurs, et donc il a pu aller dans un autre pays. David Cameron n'en a pas fait un secret, il a mis en garde devant certains dangers et il voulait limiter l'accès à la sécurité sociale en Grande-Bretagne. Vous comprenez ça? It's not just Britain alone. We have been concerned about that issue. My own feeling, again, though, is that, and the evidence will show this, I'm sure, is that the vast majority of people who are coming from Romania and Bulgaria, as the vast majority of people who came from other countries that acceded to the Union, such as Poland and other countries as well, have been working enormously hard, have had jobs, but it is inevitable and I think fairly understandable that national governments should have concerns relating to, if you like, non-productive immigration. C'est une tentative, je crois, pas très bien réussie de chasser sur le terrain de M. Farage. Cameron veut devenir une sorte de Farage plus fréquentable, mais
Je doute que l'électeur choisira la copie et non pas l'original. Souvent, ce sont les Roms que certains hommes politiques mettent en avant en parlant de risques si la libre circulation des travailleurs venait à s'élargir à eux. Vous comprenez cette peur ? As far as that category, Roma people, I mean, we have been looking here in the European Union at all kinds of ways of helping them and taking that out of the context of one particular country. Because, otherwise you make an assumption that when you talk about the Roma, you are talking just about, shall we say, Romania or Bulgaria or whatever. It is not like that. That is a totally different thing. And I wish we could keep these things separate. La minorité rome représente en Roumanie 1,5 million de personnes. Si les chiffres sont précises, en France, les chiffres, je veux dire, communiqués par les autorités françaises, sur le territoire français, il y a 15 000 Roms. Ce qui est impensable, c'est de bloquer la libre circulation des personnes appartenant à ces minorités au moment où elle fait ce que les gens appartenant à ces minorités font, ce que les autres Européens peuvent faire. Ils étaient nombreux, ceux qui attendaient une vague importante de Roumains et de Bulgares dès le 1er janvier. Populisme ou clairvoyance ? I can't answer that one way or the other. I mean, the first statistics in terms of those who have come to Britain following the 1st of January will not be available to us, I understand, until the beginning of May, because there's no meaningful way of being quite clear about this. On est tombé dans le ridicule parce qu'il y a eu même des politiques qui attendaient la vague des Roumains à l'aéroport le 1er janvier. Ils se sont retrouvés devant un pauvre Roumain qui voulait travailler dans une boîte d'où il a été licencié d'ailleurs 7 jours après, donc il n'y a pas de vague. Les Roumains qui ont voulu partir malheureusement du pays, parce que c'est triste pour un pays de voir quitter ses connationaux, l'ont déjà fait.